До този момент в Павликени все още няма регистриран случай на COVID-19. В общинската болница в града е създадена организация за посрещане на такъв пациент. И тук обаче проблема с липсата на медицински кадри е сериозен. Затова и помощта на медицинските сестри от училищното здравеопазване е жизнено важна. Винаги има нужда в една структура от помощ отвън. Работата е толкова напрегната и те винаги ще ни бъдат в помощ. И това са квалифицирани медицински сестри. Въпреки усложнената епидемична обстановка, сестрите казват, че не се страхуват да работят на първа линия. Приемат го като част от призванието си и затова без колебание се отзовали на призива. Никога не съм се колебала. Това е моята работа. Това съм учила. Няма от какво да се страхувам. Това е моя професия, мое призвание. Нормално е да има страх. Страха е от всички. Само че в нашата професия мястото на страха е до входната врата. Медицинския персонал от училищното здравеопазване в Павликени е пренасочен към болницата за 45 дни, докато детските ясли, градините и училищата са затворени.